Здравейте, аз съм Денислав и днес ще ви покажем как да си приготвите цял агнешки бут на тандур. Агнешки бут на тандур. Както винаги, палим си тандура с пресованата дървесина, две купчета вътре, палим с горелката и подреждаме сухите съчки около тях. След като сме подготвили тандура да се запали, преминаваме към вкусяването на агнешкия бут. Взимаме си агнешкия бут, който е български, виждате от печата, и си правим разрези. Правим се и такива разрези по страната с повече мазнина, да може да се разтопи мазнината по-лесно и да направим месото още по-крехко. Няколко разреза и от другата страна и преминаваме към подправките. Намазваме обилно с олио, хубаво втриваме от едната и от другата страна. Много е важно да намажете така агнешкия бут и което и да е друго месо, което готвите, за да може подправките, които сега ще го поръсим с тях, да залепнат за него. Понеже това е много голямо парче месо, е хубаво да го осолите обилно. Най-добре е да го осолите още от предния ден. Но ние нямаме такова време, затова осоляваме сега. Връщаме. И от другата страна пак обилно да покрия навсякъде. Следващото, което използваме, е кимьон, който според мен доста се подхожда с агнешкото месо. Пак обилно от двете страни. Това е голямо парче месо, трябва да бъде добре овкусено. Следва пушения червен пипер. Ръсите от високо, за да може да хване от всички страни овкусяването. И последното е моята любима домашна барбекю подправка, която слагам на почти всичко. Тривате добре, да няма празни места без овкусяването. И това ви е овкусения агнешки бут. Така, за това готвене използваме аксесуар кука за месо. Този бут ще го готвим цяла нощ. Сега първо ще го сложим в тандура за 15 минути, да хване нужната коричка и да запечата отвън месото. След това ще го извадим, ще го обвием в фолио и специална хартия за печене и ще го оставим в тандура да се готви цяла нощ. А сега, докато чакаме тандура да загрее, ще си приготвим една чеснова паста, която се състои от чесън, зехтин, сол, малко босилек и едно дъто барбекю сосче. Първо трябва да си обелим и нарежем чесъна. Така, обелили сме всичкия чесън и ще го нарежем на едри парчета, после ще го сменим в хаванчето. Чесън е нарязан, добавяме зехтин, сол и е това малко люто сосче. И разбъркваме добре в хаванчето, докато стане на паста. Сега е време да си добавим и босилека и разбъркваме добре. След като сте запалили огъня в тандура и вече излизат тези пламъци, е време да го затворите отгоре. Така, когато огъня гори вътре, ще нагрее тандура до степен на готвене и същевременно ще го изчисти по стените и те ще побелеят. След около 30-40 минутки тандура е вече добре загрял и си го отваряме. Стените вътре са побелели, което означава, че той е готов за готвене. В момента вътрешната температура на стените е 400 градуса. Това е перфектната температура да запечатате месото, за да запазите всички сокове вътре в него, но същевременно то няма да изгори. С помощта на тази закачалка закачаме куката с месото и внимателно си поставяме вътре в тандура. Затваряме отгоре и затваряме и отдолу. Тази стъпка е много важна, да затворите отгоре и отдолу, защото така мазнината ще почне да капе долу в жарта и вместо тя да се запалва, ще опушва по естествен начин нашето месо. Сложили сме месото, което ще готвим за 10-15 минутки или докато хване хубава приятна коричка. През това време ще си подготвим фолиото и хартията, с която ще го увием после. Слагаме първи слой фолиото, втори слой хартията, която ще запази всички сокове около месото, вместо те да изтекат. Виждате
Усети как мазнината капе долу в жърта и опушва същевременно месото по естествен начин, което предава много приятен и интензивен аромат. Нашия бут има много приятна коричка и сега е време да го намажем с нашата чеснова паста и после да го завием. Масажираме хубаво навсякъде, да се овкуси равномерно. И обръщаме от другата страна. Аз обичам да добавям, когато готвя меса завити в хартия и фолио, малко говежда маса. Може да използвате патешка също, и двете вършат работа. Просто помага да окрехкоти още повече месото. Крайният ефект е доста по-добър. Сега идва интересната и трудна част, завиването. Веднъж завиваме с хартия, за да запази всички сокове около месото и веднъж с фолио. A few minutes later. Това ви е завития бут, който ще готвим цяла вечер в тандура. Ще използваме бежичния термометър на Meater, за да проследим готвенето. Така нашия агнешки бут е вече добре завит и овкусен. Отваряме тандура отново и го връщаме обратно за цяла нощ. Затваряме отгоре с капачето и отдолу и ще го видим утре сутринта. Many hours later. 12 часа по-късно, време да изварим нашия агнешки бут. Уха е брутално! Време е да разопаковаме великденския подарък. Термометъра, с който проследихме цялото готвене. Няма как агнешко без дроп сърма. Почваме. Агнешки бут на тандур. И сега за нашия приятел най-важната част. Само вижте това агнешко как се къса. Мега крехко. Наистина се струва да го готвите цяла вечер. Сложихме го на 300 градуса, когато го увихме. И постепенно температурата е падала сутрин. По термометъра видяхме, че в 5 часа сутринта тандура е бил напълно изтинал. Обаче агнето е все още топло и е супер крехко. Малко агнешко, малко дроп сърмичка. И това ви е перфектният Великден, Виргьовден и всички предстоящи празници. Тандура е номер 1, перфектен е за големи компании и същевременно храната е с неповторим вкус. До следващия път.